Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 10 август. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Областният управител на област Пловдив, доктор инженер Илия Зюмбилев, се срещна с генералния консул на Република Турция в Пловдив, Курхан Кюнгирю. Двамата обсъдиха възможностите за задълбочаване на сътрудничеството на Пловдивска област с областите Истанбул, Одрин и Бурса. Генералният консул за пореден път благодари за голямата човешка съпричастност и помощ, която българските граждани и власти оказаха на Турция след опустошителното земетресение през февруари тази година. Също така подчерта ролята на спасителните отряди от Пловдивска област, които се включиха в издирвателните операции още в първите часове след труса. Генералният консул изрази готовност веднага след назначаването на нов валия на Одрин да организира двустранна среща за активизиране на сътрудничеството. Досегашният областен управител е назначен за заместник министър на здравеопазването в новото правителство на президента Реджеп Таип Ердоган. Ще бъдат направени и постъпки за активиране на диалога с областните управители на Истанбул и Бурса. С новото правителство на Турция ще продължим да подпомагаме и усилията за развитието на летище Пловдив като международно. През февруари с община Пловдив стартирахме директни полети до Истанбул два пъти в седмицата, но преди месец турската авиокомпания Pegasus Airlines се отказа от тях, тъй като заради географската близост се оказаха губещи. От съобщението за срещата не става ясно дали е бил обсъден основният проблем във взаимоотношенията на Пловдив с турската страна. Преди години Общинският ни съвет прие резолюция, с която се признава арменския геноцид, което е най-голямата пречка за развитие на двустранните отношения. Турция има твърда позиция да ограничава големи инвестиции в държави и общини, признали геноцида. Протестите на искащите справедливост за убийството на 24-годишния Димитър Малинов се преместиха в Пловдив пред Съдебната палата и прокуратурата. Те обвиняват властта, че умишлено е позволила на убиеца Рангел Бизюрев да избяга в Германия и в неадекватни мерки преди задържането на близнаците Валентин и Борислав Динкови. В окръжния съд днес трябваше да се гледа мярката за неотклонение на Динкови, които са обвинени в лично укривателство. Адвокатката на братята обаче не е внесла жалба. Хората настояват за строги присъди за Рангел Бизюрев и близнаците. Майката на убития е била приета и е било обяснено как вървят действията по издирването и залавянето на убиеца. Нова схема за измами. По няколко идентични сигнали за неправомерно изтеглени парични суми от банкови сметки на потърпевши граждани, добити без тяхно знание под формата на онлайн кредити, работят през последните месеци разследващи от отдел икономическа полиция към дирекцията. Активните действия за пресичане на измамната схема се осъществяват под наблюдение на районна прокуратура Пловдив, а усилията са насочени към разкриване на всички участници в нея. В тази връзка апелираме хората да бъдат внимателни, за да не станат жертва на измамния сценарий, който в най-общи линии има следния механизъм. Използва се изцяло възможността чрез мобилни приложения на определени компании да се отпускат онлайн кредити на физически лица без необходимост за тяхното присъствие в банков офис. Основното изискване на тези интернет платформи е така наречената лицева верификация на клиента. Самоличността му се потвърждава, като се въведат идентификационните данни от личната карта и се направи снимка на неговия образ. Сред предпочитаните жертви на извършителите са млади хора на възраст между 20 и 25 години. Най-често с личните им документи и снимка участниците в схемата се здобиват под различни предлози, свързани с благотворителност, организиране на дарителска кампания за деца, сираци, хора в неравностойно положение, с тежки здравословни проблеми и така нататък. След преминаване на електронната идентификация на човека от негово име се кандидатства за кредит в дадена банка, а отпуснатата сума се превежда в автоматично открита сметка. От нея чрез интернет банкиране парите се насочват към сметки на поставени деца, които веднага ги теглят. Издирва се изчезнало момиче.
На 21 юни сутринта Ивана, така се казва момичето, е напуснало комплекса за социални услуги, в който живее в Пловдив и от тогава дирите й се губят. Информация за поредното изчезване е подадена в 4-то районно управление, откъдето и преди са били организирани действия за нейното издирване. Ивана Стоянова е висока 178 см, с нормално телосложение, овално лице, тъмни очи и дълга кистенява коса. По предварителни данни не носи в себе си документ за самоличност, не отговаря на мобилния си телефон, няма информация за облеклото й. Умоляват се гражданите, които разпознават момичето от снимката и могат да дадат информация за нейното местонахождение, да се обадят в дежурната част на 4-то районно, Пловдив, на телефон 032-932-004. На телефон 112 или в най-близкото поделение на МВР. Седемгодишен мъж е задържан в полицията в Асеновград за причинена телесна повреда. Според подадения сигнал в районното управление, около 22.30 часа с нощ мъжът се скарал със свой познат и му нанесъл прободна рана с нож. Пострадалият е настанен в болница за наблюдение. По данни на лекарите няма опасност за живота му. Около 1 часа вчера пловдивчанин позвонил на телефон 112 и съобщил, че бил ударен от непознат, с когато се разминали на улица в квартал Капана в областния град. При последвалата бърза реакция на служители от 4-то районно управление е установена самоличността на извършителя, 21-годишен младеж. Той е задържан за срок до 24 часа. Писмо до редакцията Георги Пашев си спомня за неотдавна напусналия ни бивш директор на математическата гимназия Кирчо Атанасов. Уважение и обич се печели с топло отношение. Не е лесно, казваше вечният директор на математическата. Винаги на 15 септември е заставал на входа, лично се е ръкувал с всеки ученик, с думите «Добре дошъл». Те влизат в училище, а аз съм домакин, длъжен съм да ги посрещна с това внимание, вярваше Атанасов. Само ден след като обяви, че напуска Народното събрание и въобще политиката, Вежди Рашидов бил получил предложение от 4 партии да оглави кандидатските им листи в Пловдив на предстоящите избори и даже да им бъде кандидат за кмет, твърди сайтът новините МНТ. Новината не е изненадваща, тъй като Вежди Рашидов е любимец на пловдивчани. Неизменно той бе между първите в изборните листи на ГЕРБ в общината или областта. Миналата година той обяви по същия начин, че излиза от политиката, но точно пловдивчани го убедиха да се върне, в името на Пловдив и България. Експресно социологическо изследване е показало, че зад думите му, изречени в Народното събрание, застават над 85% от пловдивчани. Останалите 15% могат да се причислят към соросоидите и джендерите. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Такива бяха новините днес. Може да гледате програмата ни в интернет, излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube по TV Тракия.